Здравейте, приятели! Искам да изразя обратна връзка към Стояна. За прекрасните и курсове, с които променя животите на хората. Днес е моят рожден ден. Малко със закъснение, но исках да бъде точно на моят рожден ден. Да дам обратната връзка. Завърших основи на коучинг, NLP и основи на констелациите. Благодаря ти, Стояна. Чрез тези курсове просто ме накара да погледна по друг начин на живота. Да не гледам само от една страна, а да гледам от много различни точки. И това промени моето виждане за нещата в живота. Просто аз се чувствам друг човек, променена, въпреки че навършвам 67 години днес на 13 септември. И е вторник. На този ден съм се родила 13 септември и е било вторник. Днес също е 13 септември и вторник. Точно за това изчаках на този ден да дам обратната връзка. Млади момичета и момчета, ако се намирате на кръстопът, поемете пътя към Академия Щастлив живот. Там ще преоткриете и намерите себе си. Желая ви успех!